Добре дошли в кухнята на Тихото готвене с Деси. Днес ще ви представим една рецепта за сок от бъс. Предполагам, че много от вас, когато са сядали на заведение, особено лятото, са пили лимонада от бъс, а ние сега ще ви покажем как може да си я приготвите в домашни условия. Говорим за концентрата, който след това може да разредите с газирана вода, с обикновена вода, по ваш избор. Така, за целта сме набрали цъфнал бъс и сега трябва да измием бъза, защото все пак е бил опрашван, има прахоляк по него, преди да го накиснем. За една доза ни трябва 12 стръка бъс, които ще залеем с 1 литър вода. Сега ще оставим бъза, който е залят с 1 литър вода, да престои 24 часа. Ще извадим листата от тенджерата, след което ще прецедим течността през цедка в друг съд. Към прибавената течност слагаме 1 кг кристална захар, която всъщност ще послади нашия сироп от бъс. Сега ще разбъркаме, а вие си знаете, нали? Ако ви харесват нашите рецепти, абонирайте се за канала Тихото готвене с Деси, последвайте страницата ни във Facebook или Instagram. Прибавяме и лимонтозото. След като захарта се е разтворила, започваме да пълним шишетата с нашия сироп от бъс. Затворете ги с капачки, след което може да си ги съхранявате на стайна температура.